с цел да се отбележи 70 годишнината от основаването на този емблематичен български отбор. Продължава пирошоуто. Вече и терена се задими, може би ще има и забавяне на началото на срещата заради пироефектите. Това беше представлението, което бяха подготвили домакините като пирошоу. Аплодисменти се чуха тук от публиката, която присъства на стадиона в Драгалевци, публиката на ЦСКА 9.